Здравейте на всички, аз съм Балан. Това е поредният епизод от серията от поредицата Направи си сам, тъй като идва лято, почва да се носят къси панталони, разкъсани дънки все още, тематично и така нататък. Днес ще ви покажа как да си направите едни обикновени дълги дънки, да бъдат къси, разкъсани и добре изглеждащи за лятото. След като сте обули дънките, на първо място е важно да си отбележите с молив или с химикал къде точно искате да отрежете дънките, за да станат къси. Аз ще ги отрежа да са ми точно над коляното. Затова ще си отбележа лекичко ето така. По същия начин правя и с другия крачо. Сега остава да ги отрежем. For round two, but you're still face down. I can't get to you. I'm in the red, so cut to the chase. What will it be today? You keep taking the upper hand and you leave. След като вече сте изрязали дънките, нещата, които аз ползвам за да ги направя разкъсани, са ножица, някакъв остър нож отпред, но в същото време да бъде тъп, да не ви пореже от тук, и пемза за пети. Сега трябва да си изберете места върху дънките, където искате да ги разкъсвате. Няма значение, в смисъл, където вие си прецените, не съм аз човек, който ще ви казва как и така нататък да справите дънките. Където вие се решите, уразмерявате, ще видите как ще ги изрежа и ще ви покажа после как се махат нишките, за да се получи разкъсания ефект. For round two, but you're still face down. I can't get to you. I'm in the red, so cut to the chase. What will it be today? You keep taking the upper hand and you're leaving me exposed. I don't think I stand a chance when you're feeling. Така виждате в момента аз как съм направил странични линии. Ще ви покажа защо се прави после така. Просто си изберете реално ето тази част ще бъде разкъсаната. Не знам дали успявате да си го представите. Това тук също ще бъде разкъсана част. Ще виждат само и тия бели влакна. Тук ще има дупка, тук ще има дупка. Просто много е важно да се реже така, а не така. След като сме го направили това нещо, трябва да обърнем на обратно дънките, за да ни е по-лесно да вадим нишките една по една. И от тук нататък започваме по познатият вече начин, нишка по нишка. Едно, две. И ето за какво ми е ножът, за който ви говорех. С острия връх. Ето, махаме тези нишки. И после с ножчето вадиме нишка по нишка. И така докато стигнем до крайния резултат. Тук резултата след като издърпах първите нишки от първия ред, който бях направил. Сега продължавам по същия начин и ще видите накрая крайния резултат. Ето и първата част завършена. Смятам, че се получи доста добре. Продължаваме по същия начин с останалите неща и дънките са готови накрая. Ще ви покажа само някакви малки детайли, които ще направим с пемзата, като например да изтрием тази периферия. Някакви дребни детайли по катарамата може да се направят и по задните джобове, но това ще са такива леки детайли, които ще бъдат като финален штрих. Ето го и крайния резултат. Остават само да направя детайлите, но самите кръпки, които исках да направя, са готови. Ето това е резултата. С пемзата за пети ви казвам как може да си направите крачола. Ето така с леки движения, разтиквате, размърдвате, да излезнат
нишките и се получава един добър резултат. Ето ги завършени гащите от задната страна. Както виждате, направих още две разкъсвания в долната част на дънките с ето тази пила. Направих на джобовете леки орнаменти и още взето това е крайният резултат на дънките.